Добре дошли във Видин, градът, от който номер на бюлетина се подава дори от обществената туалетна. А сега се запознайте с Богдан Гешев, един от кандидатите за кмет на Видин, който решил да се разграничи от познатите методи за агитация. За целта е нужно малко лепило, C200, около 30 на плаката и една кола. Обикновено лепило C200, примесено с тапетно лепило, при отиване на една автомивка няма никакъв проблем. Никакъв проблем, да, абсолютно, и няма да направя бакуци, няма да създам екологично. Освен по-чисто, само за няколко часа колата на Богдан се превърна в истинска градска атракция. Стотици видинчани си направиха снимка до предизборния щаб на колела за спомен. Аз съм завършил академия и много неща ме дразнат, когато не са естетични. Като кмет на Видин, Богдан съобщи, че ще работи в няколко насоки. Първо, безплатно електричество за всички. Аз искам да направя така, че с общинските пари, които са 33 милиона, да направя огромна соларна инсталация и виничани. Разликата от това, което произвеждат слънцето и соларната инсталация, те да не плащат електричество. И още един акцент. Една от емблемите на града, шадраванът и паметник на културата, наречен Трите граци, според Гешев трябва да бъде премахнат. А причината? Тези облечени фигури какво правят в... Просто аз не мога да се облеча облечен човек в такъв фонтан. Това е пълен абсурд. Второ, не стига, че цялото това е кич, а между краката на тази едната жена са поставили символа на града Баба Вида, което е недопустимо. Това е вандализъм. Гешев е подал жалба в прокуратурата и се закани, че ако не се вземат мерки... На другите две аз лично ще поставя, това ми е в молбата, в жалбата, ще поставя районна прокуратура и окръжна прокуратура, щом като това не е престъпление. Къде ще ги поставите? На самите другите две свободни жени, които са оставени, може би, за районна прокуратура и окръжна прокуратура, град Видин. Богдан е категоричен, че и дори да не спечели изборите, което всъщност се случи, ще продължава да се бори за просперитет на града.